Здравейте, господин Пардио. Добре дошъл в предаването Кодспорт. От две години работите в ЦСК. Какви са впечатленията ви? Преди всичко искам да благодаря на всички в ЦСК, на феновете и на клуба като цяло, че ме накараха да се чувствам наистина много добре дошъл и като у дома си още от самото начало. Аз обаче се наслаждавам на целия си процес и работата тук в София. И особено детайлите в опита ни да настигнем Лодогорец в битката за първото място. Ясно е, че този отбор за момента е водещ в България. Развива ли се клуба и съответно отбора? Разбира се, инфраструктурата на клуба трябва да се развие много повече. Знаете, че в момента правим опити да построим нов стадион. Това е наистина добра новина. Развитието на първия отбор също е на добро ниво във времето. Вече имаме доста по-силен отбор с повече и по-класни единици. Всички те са готови да се преборят за титлата. Мисля обаче, че трябва да направим подобрения в школата на клуба. Да стане по-атрактивна за младите футболисти. Трябва да привлечем най-добрите млади състезатели от София и околните градове, за да вдигнем още повече нивото на нашата школа. Знаете ли, че през 80-те години международните медии наричаха ЦСК с прякоя обиец на гиганти, защото елиминира три действащи европейски шампиона – Аякс, Нотингам и Ливърпул. Разбира се, това е част от моите спомени. Добре си спомням онези нези времена. Помня, че разговарях с Светослав Тодоров, който е мой бивш играч и е голяма звезда тук в България. Също така размених думи и с Греам Сунес, който пък беше част от отбора на Ливърпул, когато ЦСК елиминира английския отбор. Заедно с него работихме като телевизионни коментатори на Висшата лига и оттам имахме възможност да разменим няколко думи. Но накратко трябва да ви кажа, че знам колко е добра историята на ЦСК. Оценката ви за българското първенство от 1 до 10, как бихте го описали? Преди всичко, нека да приемем, че десетката е за Висшата лига на Англия. Защото това несъмнено е най-силното първенство в момента в целия свят. Но все пак трябва да ви призная, че дълбочината и конкуренцията на българското първенство също са много добри, макар че имат на къде да се подобряват. Двата най-силни отбора в лицето на Лудогорец и ЦСК се отличават над останалите. Като цяло отборите в топ 6 на подреждането също са класни. Локомотив Полив и софийските тимове са наистина на добро ниво. Бих казал, че българското първенство гравитира около оценка 7 сред европейските лиги. Кои български играчи са ви впечатлявали най-много през годините? Аз съм живял в Барселона и Христо Стоичков беше наистина невероятен футболист. Работил съм лично и с Светослав Тодоров. Той си остава моят фаворит заради характера си. Много пъти съм се срещал като съперник с Димитър Барбатов пък в Висшата лига. Още един невероятен и наистина много класен играч. Вие имате впечатляваща кариера и нашата аудитория с удоволствие би е слушала за нея. Нека започнем първо с полуфинала за FA Cup, когато вкарахте победен гол за Кристал Палас срещу Ливърпул. За мен беше уникален момент, защото, да си признаем, не бях голям футболист. Не бях на нивото на топ играчите в лигата, но пък по това време Кристал Палас се представяше много добре. В интерес на истината се очакваше да загубим онзи матч с разлика. Но ние изненадахме всички и стигнахме до финала, което е огромно постижение за стандартите на тим като Кристал Палас и по това време, а пък и сега. Един наистина страхотен момент, който ме кара да се издигам в очите на хората. Кога решихте да станете треньор? Реших го, когато престойът ми в Чарлтън приключваше. Тогава отидох в по-малък отбор, като Барнет. Интересна истината, винаги съм усещал, че трябва да опитам да бъда треньор. Дълго време след това пък се учих за тази професия. Тренирал съм много отбори. Още от малки момчета, също така и аматьорски тимове в неделната лига в Англия. Реално бях готов за действие, когато се появи първият шанс. И за щастие аз го грабнах и ми се получи. Работил сте дълго във висшата лига, но и в по-малките дивизии. Какво е да работиш от една страна с млади играчи, а от друга с мега звезди? В Англия има огромен брой таланти. В същото време обаче, Висшата лига е пълна и с големи международни звезди, които разбира се са в мощните финансово клубове. И един треньор трябва така да се отнася към своите футболисти, че да държи мотивацията на всички висока. Да работиш с млади футболисти е лесно, но най-важното е да ги вдъхновяваш. В същото време, международните звезди пък трябва да ги впечатляваш със своята работа, със системата си на игра и със своя щаб. А когато те се чувстват оценени, дават най-доброто от себе си и вдигат класата на отбора. На практика, аз съм усетил през годините, че звездите те предизвикват и ти трябва да отговориш на тяхното предизвикателство. Ваши играчи са били българските национали, Радостин Кишишев и Светослав Тодоров. Какви са спомените ви от тях? Тодоров дойде при мен с контузия в коляното. Непрекъснато му повтарях. Хайде Тоди, давай Тоди. А той все повтаряше. Спокойно, ще играя, ще играя. Ще бъда голяма звезда. В края на краищата обаче травмата се оказа доста упорита. Той изигра само 3-4 мача при мен. Той беше много авторитетна личност, обаче, извън терена. Помагаше на всички играчи в отбора. Знам, че сега е треньор и остава завинаги мой приятел. Що се отнася до Кишишев, той също беше много добър футболист. Но да ви призная, няма много спомени от времето ни заедно. Кои треньори ви впечатлиха в началото на вашата кариера и кои са топ-3 в момента? Мисля, че треньорите те впечатляват, когато се развиват в професията. За мен Алекс Фъргюсън беше с много пред всички останали в Англия, когато аз започвах като начинаещ в тази професия. Тогава определено слушах най-много неговите съвети. Той е наистина невероятен човек. Със сигурност го поставям първи и от патриотизъм, най-малкото защото е британец но сър Алекс е най-добрият, когото съм виждал. Сега разбира се, Пеп Гвардиола е много пред останалите, поне по мое мнение. Не заради тактиката и начинът по който играе неговия отбор, а най-вече заради начина по който успява да менажира своя тим, пълен с толкова много звезди. Винаги се грижи за футболистите си, ротира състава и има толкова голяма дълбочина в него. Така че Гвардиола е моят втори избор след Сър Алекс. Ако трябва да се замисля, след това бих поставил Жозе Маориньо. Неговата кариера също е невероятна, гледайки статистиката му. Освен това, той е пълен с професионализъм, енергия и страст. А аз обожавам тези неща. А кой съвет на Алекс Фъргусен няма да забравите? Каза ми, че си слага сол в увесените ядки сутрин. Това е шотландски израз, много специфичен. Всъщност имаше предвид, че е готов да реагира на всичко. И каквото и да се случваше, винаги в 7 часа и 15 минути той беше на базата. Първият човек за тренировка преди всички останали. Когато те пристигаха, той ги посрещаше и поздравяваше всички. Запомням съм от него това, което ми казваше. Професионализмът на треньора трябва да е пример. Трябва да си най-добрият пример за играчите и за всички останали. Да им показваш професионализма, иначе те няма да те следват. Това е начинът да станеш най-добрият. Нюкасъл направи впечатляваш ход, подписвайки с вас 8 годишен договор. Тази новина обиколи света. Как се чувствахте тогава? По това време бях много изненадан. Беше доста необикновен ход. Представете си, 8 години, а ние приключихме горе-долу след една. Договорът наистина беше страхотен. Имахме невероятно време заедно. Кредитът на доверие към мен беше висок. В Висшата лига клубовете искат да си осигурят услугите ти, за да си задълго при тях. Така че за мен това доверие от Ньюкасъл беше огромна чест. Какво предизвикателство е да се противопоставиш на сър Алекс Фергюсън? И помните ли колко пъти го победихте? Няколко пъти имам победи над него в менеджерски сблъсъци между нас. Много се коментира един матч, в който Ньюкасъл победи Манчестър Юнайтед с 3 на 0. И го преживяха много тежко. След това сър Алекс не ми говори една година. Нещо повече, след като започнах да го побеждавам, дори спря да ми дава съвети за работата ми. Щастливът съм, че бях на една арена с големите треньори в Англия. Всъщност, връщайки се назад във времето, Единственият, когато не съм побеждавал от най-известните наставници в момента, е Пеп Гвардиола. Може би и това ще се случи някой ден. Кой знае? Вие опонирахте на Арсен Венгер за това, че използваше много чужденци в Арсенал. А сега стоите ли още за тези думи? Признавам, че имахме някои спорове. Да, определено го критикувах, че не пуска достатъчно английски играчи. Но ето, сега в ЦСК ми се иска пък да виждам повече българи. В титулярния ни състав имаме само двама. Със сигурност би било по-добре те да са петима или дори шестима. За мен това е много, много важно. Играчите от съответната страна да играят в своите отбори. Но за времето, в което ме връщате и за което питате, тогава Арсенал започваше мачовете си с по 11 чужденци. С Венгер обаче оставаме добри колеги. След тези спорове, към които ме върнахте, той ме преотстъпи Робърт Сонг, който беше фантастичен футболист. Не е страшно да имаш различни виждания с другите треньори. Важното е след това да си стиснете ръцете като приятели и да продължите напред. И тогава няма никакви проблеми и всичко е забравено. По-спокойно ли ставате с времето? Питам ви, защото вашия танц на Уембли при победен гол uh, във вратата на Манчестер Юнайтед още се помни и не само в Англия. <съща> не се връщам често към онзи момент. В края на краищата ние загубихме онзи матч. Просто беше един емоционален изблик. Танцувах супер бавно и изглеждаше добре. За съжаление обаче така отнех вниманието от моя отбор. Представихме се силно, но за съжаление не успяхме да победим. И все пак съм доволен много от играта ни в онзи матч. Вниманието обаче се фокусира върху мен, а не върху отбора. И за това искрено съжалявам. Се Преди сега работихте в Нидерландия. Приключение ли бе това за вас или мъдър ход в кариерата ви? В Нидерландия поех отбора на Ден Хак, когато в клуба имаше много големи проблеми. Мислих обаче, че можем да се справим с тях. Беше наистина трудно. Тогава дойде и кошмара с COVID-19 и сезона завърши. Поради тази причина останахме в елита. Чист късмет. Беше наистина труден опит за мен, защото съставът ни реално не бе достатъчно силен за нивото на футбола в лигата. В топ-4 на водещите английски клубове има трима германски треньори. Клоп, Тухел и Рангник. Но не английски. Германската школа ли е най-добра? Те определено са мъдри треньори. Във Висшата лига имахме и период с много португалски менеджери. Те се славяха като най-добрите в професията. Разбира се, водени от невероятния Жозе Мауриню. Сега Юрген Клоп има великолепен период в Ливърпул. Направи абсолютно невероятен рейд, когато стигна до титлата. Преди ме питахте за топ-3 на треньорите. И сега със сигурност трябва да допълня, че Клоп безспорно е между тях. Той е специална личност, специален характер. Но не всичко класно е германско. Ето, например, Пеп Гуардио е испанец, Алекс Фъргюсън е шотландец. Но мисля, че трудно ще се намерят такива големи фигури. Те са наистина специални хора. А може ли Клоп да постигне квадра Пул с Ливърпул? Признавам, че Ливърпул е моят фаворит за триумф в Шампионската лига този сезон. Брендан Роджерс ви беше асистент в Рединг. Харесва ли ви как се разви неговата кариера? Да, Брендан наистина се справи отлично. Работата му в Селтик беше брилянтна. Мисля, че два пъти спечели дувал. Сега пък Флестър взе купата на Англия с този не чак толкова претенциозен отбор. Разбира се, от тактическа гледна точка, че те играта много добре. И не само. Успява да менажира своя състав отлично. Очаквам още доста години той да работи в висшата лига на най-високо ниво. Когато водихте рейдинг, нападателят Светослав Тодоров кара за портсмут срещу вашия тим с рейд от централната линия. Научихте ли тук в България, че той е един от любимите играчи на собственика на ЦСК Гриша Ганчев? Да, разбрах го. Знам, че преди е играл за него в отбора на Литекс тук в България. Преди да дойда в ЦСК, първо се обадих на Тодоров. Попитах го за това какъв е клубът, кой е собственикът, изобщо какво да очаквам от България и от София. Той го каза много хубави неща за Гриша Ганчев и също така и за Дани Ганчев. Това беше моментът, в който си казах. След като са добри хора, защо пък да не отида? Да видя как се развива клубът. И посрещането ми тук беше направо фантастично. Според вас, кой е най-добрият футболист на планетата за всички времена? Помня Пеле от 1970 година. По това време той беше много, много над всички останали. Сега гледам Меси, преди него Диего Армандо Марадона. Много е трудно да избереш един от тези тримата. Вероятно, бих посочил Марадона, защото той събираше отбора около себе си. Меси е по-индивидуален, Диего реално водеше не само тима, но и държавата след себе си. Но ще ви призная, не съм му простил онзи гол с ръка. А знаете ли, че в този злополучен матч за Англия срещу Аржентина, страничният съдя беше българин? Наистина ли? Yeah. Не, не го знаех. <laughs> какво най-много харесвате в България и с какво не можете да привикнете? Харесвам много София. Великолепен град. Футболът ви тук става все по-предизвикателен. Но със сигурност стадионите и базите трябва да се развият. България има нужда от много по-добра инфраструктура. Особено в школите на клубовете. Искам да виждам и повече фенове на мачовете. Стадионите са празни по време на срещите от Първа лига. Футболът в България трябва да върви нагоре. И наистина ще е чудесно, ако това стане благодарение на млади български играчи. За целта обаче трябва да се инвестира много повече в тях и да им се дава много повече шанс да израснат като класа. Какво още иска да постигне в кариерата си и в живота си Алан Пардио? Възможно е отново да се захвана с треньорска работа. Сега обаче моят приоритет е да помогна на ЦСК. В периода, в който съм тук, имах няколко оферти за работа в чужбина, които можех да приема но предпочетох да остана в България. Искам да помогна и да видя как ще се развие генерално ЦСК като клуб. В момента съм щастлив тук, но вероятно един ден няма да издържа и ще се завърна към треньорската професия. Накрая един въпрос по най-горещата тема. Как ще се отрази оттеглянето на Роман Абрамович от английския футбол? Мисля, че той трябва да продаде Челси. Сега, преди да започнем това интервю, получих информация, че вече е задействал процедурата. Русия и Путин правят нещо неприемливо. Ние всички трябва да реагираме, без значение на политическия терен или на спортния. И ние, които сме на голямата сцена на футбола, сме длъжни да покажем позицията си. Трябва да кажем на Русия, че това е неприемливо. Наказанията за руските собственици на клубове са следствие от факта, че страната им нападна Украина. Мистер Пардио, благодарим ви за това интервю. Дълго го чакахме, но имаше защо. To sport viewers, I great happy year. We are COVID, goodness, let's go back and start enjoying our lives and particularly the grounds and on TV. Thank